Всички, аз съм Алекс25 11 и днес ще ви покажа следващия епизод на Dragon City. Епизод 7. Така. Един момент. Така. До сега гледах новите драгони в магазина, които сега ще ви покажа. От тук започват. От тях разбират рецептите за Great White Дракона, Водното конче Дракон, Планктон Дракона, Скай Дракона, Парадайз Дракон, Эмералд Драгон, Рилипа Дракон, Дип Форс Драгон, Карнавалния Дракон, Мюзик Драгон, Руби Драгон, Лава Драгон, Даймонд Драгон, Angry Dragon, аз ще запиша рецептите и ще ви ги покажа отново. Ето го и новия дракон при Dragon Black Market. Така. Сега ще играем на Daily Bonus. Надявам се да ви хареса. Така мисля да си направя някой от тези дракони. Така че ще се опитам да си направя Great White Dragon. Да пуснем драконите за влюбване. Един момент. Така. Без да искам, не дадох 5 гемс и сега няма да се получи. Но следващия път ще ви покажа дали ще успея да си направя такъв дракон. Да вземем парите. Сега ще се бия. Само да те компрах. Не. Пускам най-силната си атака. Но той ме побеждава. Така. По погрешка пуснах тази атака. Но нищо.
което ще ви покаже как да проверявате колко битки остават, за да вземе още един ранг вашия дракон. Като, например, моя Julian Pure Dragon има една златна звезда. И ще ви покажа още колко битки ми остават, за да мине на втората златна звезда. Явно не ще загубя, но следващия път, когато се бия в стадиона, ще ви покажа дали ще победя. Нека да ви разбира. Така. Така. До тук върви доста добре. Мисля в следващия си епизод да добавя още една игра. Ще разберете повече в втората ми обява за видеоклипове, която ще пусна. Така, както винаги победих онзи на 41-во ниво и сега се бия с човек на 50-то ниво. Да видим дали ще го победя. Така.